Здравейте, приятели! Добре дошли! Днес ще имам разговор с Петя Дилановска-Григорова, която е HRBP в Woodward. Тя ще разкаже след малко и за себе си, но основната причина, поради която я поканих, е тъй като тя има доста голям опит в работата с хора и също така в начина, по който хората по принцип еволюират на работното си място, правят промени и стигат до заключения на къде да поемат кариерно. Така че ще се радвам да разберем заедно много от нея днес. Здрасти, Пете! Добре дошла за първ път в Balkan Gentleman. Здравей, Мите, много ти благодаря за поканата. Много се радвам да те видя. Мога ли да кажа тук, че сме били съученици някога преди много-много години в началното училище? Да, точно А, така е. Много се радвам, че имаме възможност да се срещнем в този формат по този начин след толкова време и да си говорим наистина за неща, които ни вълнуват. Да, ще се представя. Казвам се Петя. В момента съм HR бизнес партньор в американска компания Woodward, която се занимава с производството на самолетни части. Като моята роля като бизнес партньор съответно така обхваща освен подбора и работата с базовите неща, които са необходими, за да започне служител при нас като документация. Също така доста активно работим с хората, доста активно вече започваме да говорим за кариерно развитие, да помагаме на колегите да избират пътя си, както и на кандидатите. Казвам ние, защото обикновено това се случва в екип. Така че ще се радвам да си поговорим за всички аспекти на това, какви са възможностите за кариерно развитие на, бих казала, различните поколения. Добре, чудесно. Всъщност ти си човек, който има доста разнообразен, как се каже, трудов опит до момента. Пробвала си, учила си. Може ли да ми разкажеш малко всъщност за уроците и мотивациите, въз основа на които си променяла посоката? Когато влязох в университета, това е било на 18, имах идеята, че ми се занимава с телевизия и с журналистика, повече с видео. Общо взето мечтите ми бяха първоначално да бъда актриса, но реших, че по-добре е да го канализирам в един по-различен такъв формат. В крайна сметка започнах работа. Първата ми работа беше в БНТ, така по-сериозна. Работех известно време там, около 2 години в предаване. После минах към различните видове аспекти на шоу-бизнеса, музика, кино, реалити предавания и така нататък. Съответно, в един момент се уморих и прецених, че най-добре е да мина на стандартен работен ден от 9 до 5 и така завих рязко към корпоративния бизнес, където вече започнах буквално от нулата. Започнах от офис координатор, минах вече през други етапи, започнах след това да се занимавам с подбор и в момента съм в тази роля, в която съм. Така че мотивацията ми беше да се уча. Беше много важно да се уча. Мисля, че и повечето ни връстници до някаква степен така сме минали през този период да се опитваме да учим. Такъв беше въобще, така са ни възпитавали, може би. А, Беше ми много трудно да взема решение, кое наистина е важно за мен и какво искам да правя. И много работих. Наистина много работих, докато не стигна до извода, че а, имам нужда да правя това, което правя в момента. Добре, по принцип човек като тръгне да прави нещо такова, изоставя нещо познато, особено ако работи повече, то се превръща буквално в част от тебе и се хвърляш някъде на напълно непознато, което е страшно. По Нещо. принцип, хората се Абсолютно, да. страхуват доста от това. Аз също доста бих Така се е. притеснил. Ти как така събра тази смелост? Тоест, къде намери положителната мотивация в това да започнеш от нулата? Ми, Мисля си, че в един момент, когато стигнеш до този период да предприемеш такъв ход, нещо трябва да се е случило, за да можеш да го решиш за себе си. Обикновено човек не сменя така просто сферата, защото му е хрумнало или защото няма какво да прави. Нали? В редки случаи от скука, но уморих се много от това, че
примерно нямах никаква възможност да имам личен живот, нямах никаква възможност да разполагам със свободно време, тъй като в този бизнес работата е непрекъснато, събота и неделя правиш едно, друго. Комуникацията беше също много специфична и културата в местата, на които така работих едно известно време. И това в един момент надделя и си казах, окей, достатъчно. Вече съм сигурна, че искам да продължа в друга сфера, да се опитам да правя нещо ново и да... Беше ми любопитно. Първоначално корпорациите ми изглеждаха като места, където едни хора ходят с едни баджове и изглеждат крайно невдъхновени, неартистични и прочие, така малко роботизирани хора. Мисля, че бях сбъркала тогава, но това, което виждам в момента е, че има един много сериозен паралел между работата с артисти, работата с телевизия и работата в корпорация. Пак е работа с хора, пак се налага да общуваш с различни характери, пак се изисква креативност, за да можеш да промениш някакви неща и да ги направиш. Така че ако отговора на въпроса трябва да е еднозначен, да, уморих се и реших да сменя. Да, сега, нали, тук някой да не остане с впечатлението, че в корпоративната среда работата е малко или нещо от сорта, по-скоро тук говорим за някакво вкарване на нещата в ред, в регуляризация. А, Така а е, да. от друга страна, нали, аз вече като се позапознах с твоя път, в интерес на истината, това, което правиш сега, ми изглежда доста свързано с това, което си правила преди, от гледна точка на работата с хора, на това, че нали, пак аз се връщам към нещо, което съм споменал в предишни мои видеа относно разграничението между работа с хора и работа с неща, съвсем особено казано, което, нали, дори не крия въобще, че го заимствам от Джордан Питърсън, звучи много логично. То е свързано с интровертност, екстровертност. Но в общи линии ти, колкото и да казваш, че в нещо си грешала, в крайна сметка се движиш в някакво русло, което е съобразено с твоята личност. Ако дори да си сменила бранша, пак правиш нещо, което е, да кажем, по-характерно за екстровертите. А, Мгм. и все пак ти самата вече като работиш като HRBP, срещаш хора, всеки ден хората имат различни проблеми, всички в общини искат нещо, искат растеж, искат нова позиция, искат нова заплата, все нещо искат. А, и от тази гледна точка те в някой момент, като да им се получава, решават да направят и някаква промяна. Може ли да ми разкажеш някакъв пример за успешна кариерна стратегия, нали, промяна на кариерната стратегия от твой опит, освен твоето лично решение, което спомена вече? А, Много е специфично да работиш в корпорация от една страна и друга да работиш в корпорация, която е обвързана с производство. Защото производството е една особено магична сфера. Така, ние може би до някъде дори подценяваме това, но производството е едно място, където идват разнообразни хора с различни съдби, с различни навици, с различен опит или по някакъв начин нещо ги води да работят тази работа, която съвсем не искам да кажа, че е различна от нашата. Даже бих казал много по-отговорна и много по-интересна до някъде, но възможността да общувам с хора на тези нива, като производствените оператори, от една страна ми показва, че има хора да кажем, ние правим самолетни части. Тези части буквално даваме възможност на колегите да прекарат целия ден в това да ги обработват, тъй като те се обработват на ръка. Идват различни кандидати, разбира и от хора, които, да кажем, са прекарали целия си живот в сферата на услугите. И в един момент просто им е паднало пердето и са казали, не искам повече да работя с хора. И идват при нас, търсейки работа, която ги ангажира единствено и само просто да си свършат нещата за деня и да си тръгнат, защото вече им е до тук. От друга страна има хора, които пък си тръгват от нашата работа, защото мечтата им е да бъдат диджеи, мечтата им е да бъдат актьори, мечтата им е да бъдат циркови артисти, каквото се сетиш. И това случва се, нали? Не е много често, но се случва. И виждаш как този човек има искрата в очите си
когато е вдъхновен и гони мечтата си, да си тръгне и да повярва и да се вълнува. От друга страна виждаш някой, който наистина е уморен, на който вече му е почти... Да, всъщност моето впечатление за нашето поколение и за Gen Z е, че има известна приемственост от гледна точка на някаква несигурност, неувереност, така непознание, но ние определено бяхме по-тревожни. Те имат повече самочувствие, не знам защо това е обща черта, не знам дали изобщо трябва да го генерализирам по този начин. А, може би това, което те в по-голяма степен негативно доразвиха от нас е, че те очакват моментални резултати от това, което правят. Тоест, те искат този instant gratification, за който говореше Саймън Синек. И те очакват, че ами аз вече съм тук няколко месеца, така че време е. Нали, аз какво ли не направих с това време. Тоест, при тях може би отсъства пак не би следвало да генерализирам, но може би се наблюдава някаква тенденция. Отсъства това задълбочаване и най-вече задълбочаване върху опита на хората, които доста по-давно правят нещо. Нали, малко и ние ги подценявахме тези хора по-опитните. Ти самата спомена, нали, че между поколенията, т.е. готино е да правиш екип, в който хората са от сходно поколение или са от съседни поколения и че е рядкост да намериш някой еднорог, който е представител на по-старо поколение, но пък по дух е доста актуален така се каже, в поп-културата на времето е, не в старата. И тези хора са супер полезни. Те са те са котвата за по-младите и внасят страхотен баланс. Така че да, мога да се съглася напълно с тебе за този подход на изграждане на екипи. Добре, говорим тук за успешни подходи, успешна промяна на стратегията, когато искаш да промениш кариерата, дошло ти е до гуша по някаква причина, няма да влизаме в кой знае колко детали. Обаче, кога хората правят грешен ход и какви са факторите, които ги подвеждат? Нали? Те си имат някакъв вътрешен глас, имат си вътрешен диалог, от едното рамо чуват едно, от другото друго и правят Аз нещо не мисля, грешно. че има грешен ход. Не искам да говорим за грешно, защото тръгнеш ли по някакъв път, не би трябвало да го определиш като грешен за мен. Сменяла съм работи, попадала съм на места, където е било ужасно за мен. Не съм се чувствала добре, екипа не е бил окей, тръгвала съм си, чувствала съм се зле и така нататък. Други колеги също и познати виждам, че минават по този път. Това грешката за мен е да не опиташ. Да не тръгнеш. Грешката е да не осъзнаеш, че имаш нужда от промяна. Грешката е да останеш някъде, където не се чувстваш добре, да си кажеш, ами то няма за кога. Това е доста често. Аз вече всичко е свършило. Това е Да. грешката. Може би това, в което трябва да се фокусираш, когато правиш един такъв транзит, е да си достатъчно подготвен, да четеш, да се интересуваш, да започнеш да разпитваш и да се, на тази хубава българска дума, апгрейдваш, но да не останеш на едно ниво, без да се опиташ. Очакването ти да е, че идвам в този вид, в който съм и очаквам, че вие ще ме вземете такъв какъвто съм за нещо, което никога не съм правил. Има го и момента, че ако решиш да сменяш курса, почваш да учиш, защото те те питат, имаш ли образование? Ти казваш, нямам. Отиваш на следващото интервю, те ти казват, хубаво, ти имаш образование, но имаш ли опит? Ти казваш, нямам. И започваш да се въртиш в едни особени води, в които почти няма излизане. Така че балансът е някъде в това да помислиш, според мен, наистина какво искаш, да решиш, че можеш да се опиташ да го гониш и след това да започнеш да се интересуваш, да четеш. Винаги ще намериш начин дори да се запознаеш с някакви хора, да им кажеш, бе, аз нямам опит, обаче аз търся. Имах точно така вчера или онзи ден едно интервю с едно момче, току-що му се беше родило дете. Ни каза, единствения ми ден е в деня на раждането на детето, защото след това трябва да се занимавам да ги взимам от болница и така нататък. Той е точно такъв човек, който иска да смени сферата. Има страхотни скилс, но иска да смени сферата, да не работи вече в това, което работи. Това, което ме впечатли в него, беше, че
на фона на блясъка в очите, ражда ти се първо дете и си страшно развълнуван, той успя изключително спокойно и методично в рамките на 40 минути да разкаже какво точно прави, да го разкаже с страстта, с която го прави и дори да няма толкова опит, колкото на нас ни трябва или нещата, които ни трябват. Мен ме впечатли изключително много това, че отдели това време и по начина, по който го направя, знам, че това ще е сигурен професионалист. И съм склонна да му дам абсолютно така карт бланш да се опита и знам, че ще се справи. Това е много, много интересен пример на човек, който много добре се владее. Факт. Но трябва да работиш със себе си. Това е най-важното според мен. Напълно съм съгласен и всъщност, ако те разбирам правилно, не е грешно да търсиш и да променяш курса, грешно е да не се готвиш за следващата стъпка. Абсолютно. В интерес истината, аз подобно нещо казах и в едно от моите соло видеа, че ако искаш да те повишат, не е достатъчно да си много добър просто сега в момента на това, което правиш. Трябва да дадеш някакъв сигнал, че имаш потенциал за следващото ниво. Тоест, трябва да видиш кои са уменията за следващото ниво и трябва да започнеш. Първо трябва да прецениш дали ги имаш или ги нямаш, до каква степен ги имаш, но трябва поне ни 10-20% от тия умения да си ги изградил преди да ти дадат шанс дори за интервюто. Така е. Така. Или поне да знаеш за какво става въпрос, за да можеш да... Няма нищо лошо да кажеш, аз това не го знам. Нали, казват ни понякога, имахме интервюто с един господин от старата школа преди време и когато някой му каже, аз се уча бързо. И той каза, да, колега, но ние тук не сме университет. Така че много неща можеш да срещнеш по пътя и много камъни могат да ти се сторят невъзможни за прескачане, но пък този, който наистина искаше, ще успее. Да, това е характерен проблем, между другото, на хората, които вече са с много опит, че те не помнят кога не са знаели нещата. Не се спомнят да е имало такъв момент в живота, в който да не са знали. Всъщност, баналната истина е, че минаваме всички по една и съща стълбица. Това е така, когато говориш с IT или с инженери, те са категорични, че базата е съвсем различна от това да имаш soft skills, така че тези сфери ще ги оставим настрани в случая, защото там има много противоречия. Добре, съгласен съм. Добре, в такъв случай, кои са признаците, че се подценяваме според тебе или пък обратното, че се надценяваме? Ти го гледаш това и в кандидатите, аз също съм го гледал. Интересно ми е ти т.е. какво си видяла в тях? Случвало ми се да дойде кандидат, особено стеснителен, притеснителен и видимо неспособен да говори от притеснение, което може голям проблем да създаде, ако не се заровиш в него. И да кажем, кандидатства за логистична позиция. И CV-то му е с по-различни неща. Разкажи ни какво си правил. Бях така. Работих в Германия, примерно, 5 години и после сега се връщам и си търся работа. Какво си работил в Германия? В един завод. И почваш. Ама сега, какво в този завод правиш? Ти кажи ни, разкажи ни, моля те, за да си направим. И всъщност аз бях, да кажем, менеджер логистика. Но това въобще не фигурира в CV-то. Изобщо не беше изтъкнато по време на разговора. И ти го разбираш, защото той някакси не го намира за нещо сериозно или което той да сподели. Друга му е представата за това какво ние ще очакваме от него. И много често съм попадала в такива ситуации. Ако не разпитам кандидата буквално да го разнища от начало, мога да изпусна много важна информация за това какво той наистина направи и той наистина е много добър. Много често се случват, когато те отидат в чужбина, нашите колеги, и се върнат търсейки работа, все едно това не се е случило. Те така го приемат понякога. Говорят и за такива директен персонал. Нали? Имаме и нещо друго вече в другите роли на индиректния персонал, където там общо взето интервютата минават по един и същи начин, освен ако не са някакви екстремни вариации. Така че подценяването е проблем на до голяма степен, може би, на това или пък да не знаеш как да споделиш какво си правил, дори да не се очаква да е нещо вау, да прецениш за себе си, че няма нужда да го споделиш, защото вероятно няма стойност, а всъщност човека срещу тебе чака да точно това, което си правил да го кажеш и е изненадан и е впечатлен.
А, не искам да генерализирам, но в голяма степен българите не умеят да се представят на интервю за работа. Да, не умеем да продаваме твърде добре себе си. Факт. Мисля, аз между другото сблъскал съм се също с различни култури и рядко се забелязва толкова масово този импостър синдром на гласа, който постоянно ти шепне в ухото, че не си достатъчно добър за това, което правиш и то сега е грандиозно и тук не ти е мястото и въобще ти си едно нищожество. Така А, е. това е, това е едната страна. Другата страна е просто базис на такава интровертност, хора, на които Шенгел трябва да им извадиш думите. Не, Да. че нямат самочувствие за това, което са правили, но идва ролята и тук на рекрутера, който би трябвало да има така добър Нюх. Да. психологически подход, нюх, да, а не просто да задава въпросите както са по списък и да бъде като някакъв чеклист. Да, не, да, не, да, не. Да, Ами да, трябва да. да познаеш човека. В интересни са те от Така хората, които аз съм наемал в мои екипи, които са се оказали абсолютни перлички, са били много стеснителни на интервюта. А, просто трябва човек да им отдели време, да ги опознае е. малко. Така е. А, Сега за подценяване не знам дали това ще е най-точният пример, този тип хора, но подценяването идва и от това, че може би не си достатъчно наясно с това какво можеш, защото е възможно да си бил в среда, в която да не са уважили твоите качества и представяне. От много различни места може да дойде това. И нашата работа е в тези моменти да се опитваме по един или друг начин, чрез няколко вида въпроси от едно и също естество, да стигнем до сърцевината на този човек, да го преценим къде евентуално би могъл да бъде проблема по начина, по който отговаря, защото това излиза рано или късно в един откровен разговор. Проблем е и се надявам, че във времето хората ще се научат дори да не са сигурни в това, което искат да кажат или дали са за тази позиция, да имат смелостта да го кажат открито и честно. И вече оттам нататък разговора би могъл да мине в съвсем различна фаза. Но пък за надценяването, ако трябва да сме така да продължим тази тема, тук негативните примери са ми повече. И проблема на надценяването не идва от това, че кандидата може би си мисли, че прави нещо друго. Проблема идва, когато един служител мине през цялата верига нагоре, стигне до менеджерска позиция през този начин на поведение и мислене и ти винаги можеш да разпознаеш менеджера, който се надценява, най-често по демонстрацията на, така, има една определена демонстрация на надмощие, по липсата на професионализъм, на лека начин арогантност, лека или не чак толкова лека, да, липсата на фриволност. отговори, тежкото поведение на човек, който така, имаме огромна разлика между мен и теб. Статусно. Тогава прозира липсата на професионализъм, прозира липсата на адекватни реакции и тогава, особено ако се съберат и няколко такива хора в една култура, защото ти като застанеш на менеджерска позиция, ти обикновено не имаш хора, които са като теб. Тук можем да направим изцяло отделен разговор за стиловете на менеджмент. Между другото, това е нещо, което съм наблюдавал, това, което ти разказваш, нещо, което съм наблюдавал почти само от български менеджери. Чужденци почти не съм срещал такива. И съм така, аз не мога да преценя. Това е някакъв вид нарцистично объркване, според мен, на личността, но не мога да преценя дали е само защитна реакция, знаейки, че човек сам давайки си сметка, че няма достатъчно много субстанция в него, е малко повече опаковка и фасон и стойка. Или пък наистина е започнал да си удря главата в облаците и няма как да намериш диалог с него на една нога, ами той си мисли, че вие статусно имате прекалено голяма пропаст между себе си. Цяло статусния подход, нали, трябва да кажем, че в
пълно противоречие с всякаква модерна теория, независимо дали ни харесва или не модерната теория, поне това ми се струва, че е нещо доста разумно. А, добре, ще поговорим, може би някой друг път за българския менеджмент. Сега, всъщност аз ще ти издам отделен въпрос за това нали, какво би посъветвал хората, ако искат промяна, но не им достига кораж. Но ние практически казахме основните неща. Трябва да се осмелят и трябва преди това да са се поподготвили, малко или много, за да не отидат, как да кажа, с някакво голо очакване, че понеже са такива каквито са в момента, заслужават нещо повече. Може би, ако искаш, тук може да отворим една скоба, защото доста често се налага да общувам и с хора, които са в такава кризисна ситуация. Да кажем, ти си служител дългогодишен на една компания. В тази компания, очевидно, хората по някаква линия не са съвсем така в най-добрия си професионален стадий. И идва момента, аз не ставам за нищо, защото тук нещо правя, ама те тук всички общо взето не знаят какво правят. Има го този момент и за съжаление е на много места. Идеята да си тръгнеш от едно такова място, според мен, и от което и да е място, в което няма нищо лошо, е да прецениш тези хора, искам ли да се уча от тях. Да си кажеш, добре ли се чувствам тук, уча ли се достатъчно, давам ли всичко от себе си, чувствам ли се вдъхновен, искам ли нещо различно, мога ли да дам нещо различно. Има една група въпроси, които всеки може да бъде наистина честен със себе си. Да, особено когато си зависим финансово и не си сигурен дали ще се справиш, живота доста те натиска отгоре, но пък от друга страна много често се случва някой да покаже глава малко нагоре, да се опита да излезе от тази ситуация и да се окаже, че всъщност ще получи много по-добра оферта, ще има много по-добра възможност, но има и обратната страна. Работиш в една компания, която е горе-долу добре, от друга компания те рекрутват, казват, тук ще ти дадем едни много добри пари, ще те развием и така нататък. Отиваш там, прекарваш 2 месеца и виждаш, че няма нищо общо с това, което си правил. Корпоративната култура въобще не съществува. Подновели са те чисто финансово да взимаш ни добри пари, но оттам нататък нямаш. Хвърлят те буквално в дълбокото, защото никой не може да се справя поради липсите и така лошата организация. И минава 2 месеца и започваш да звъниш, дали ще може да се върна. Това също се случва. В крайна сметка няма нищо лошо. Пробваш, научаваш, но можеш и да се подхлъзнеш. Наистина няма лошо. Затова е хубаво, ако не сме имали някакви конфликти, да не се разделяме с никой по някакъв груп начин. Всички имат право да учат и няма, как да кажа, в цивилизационен план въобще не е окей да наказваме някой за това, че е отишъл да научи нещо за себе си, разбрал го е и съответно си е взел извода. Той най-вероятно, като се върне при теб, ще бъде в пъти по-лоялен, отколкото е бил преди това. Сега, това не съм сигурен, че може да се приложи към личния живот, просто защото е компетентност. Това вече е съвсем субективно. Добре, към края на разговора сме. И ми се искаше да те попитам, като вдъхновение, коя е последната ти любима история от работата с хора? Работата с хора е обикновено, ако тези хора стигат до HR, нещата не са добре. И историите, които имам, са или много хубави, или доста неприятни. Така че това, което мога да споделя, примерно, много от тях не бих си позволила да разкажа, затова ще мина през една друга така фаза от нашата работа. Имаше преди Великден бяхме стартирали кампании, стандартните благотворителни кампании. Тъкмо щяхме да ги пуснем в компанията и дойде едно момиче и каза: сестра ми е с много тежко заболяване, имаме нужда от 60 000 лева за операция. Говорят и за момиче на 20, изключително красиво, много съвестно и старателно в работата си и изглеждаше толкова отчаяна, притеснена и разстроена, че в този момент си казахме,
спираме всичко, нали, един вид, за съжаление, за сметка на другите кампании, но ще се опитаме по всякакъв начин да помогнем на колега. И не събрахме много, но в крайна сметка те събраха сумата. И сега в края на месеца отива това дете с гръбначно изкривяване да бъде оперирано в Германия. Вълнуваме се като за собствени близки, наистина. И съдбите на всеки от тези хора, дали някой се влюбва в някого и това става пред очите ни. Дали има някакви други раздели понякога, които виждаме, нали, отношения, защото, за съжаление, на работа човек прекарва толкова... То не е за съжаление, но прекарваме много време извън семействата си. Там е мястото, където виждаме много съдби. Така че извън веселата страна, когато се смеем и се забавляваме, съчувстваме на всички и се налага да ги слушаш или да ги разбереш и да ги подкрепиш, да им помогнеш колкото можеш. Така че това е незаменимо и понякога казвам, че в HR-ите сме като лекарите, нали? Не по линията на знания, но по линията на това, че когато някой те потърси, той наистина има нужда от теб. И това ще... Любимите ми истории са тези, в които сме помогнали на някой да се справи с нещо. Така че много е специален този процес на общуване с колегите по тази линия. Не очаквах толкова добър отговор, честно да си призная, тъй като напоследък точно си мислех, че една малка проява на човещина, ние малко сме скотели като общество, доста сме агресивни и напоследък направих впечатление по пътищата и в доста голяма част от времето подхождаме твърде параноидно към реакциите на останалите към нас. И ми прави впечатление по мен самия, че ако се пречупя за момент да направя нещо малко и човешко, буквално ми се изяснява за известно време пред очите картината, почвам да се чувствам по-добре. Без света около мен, кой знае колко да се е променил. И мисля, че ако всички го правим и проявяваме повече човечност, ще сме по-добро общество и много се радвам за този пример. Действително много вдъхновяваш. Благодаря ти. И така, накрая, един HRBP, който има дар слово, иска ли нещо друго да каже, да спомене? Бях си намислила, ако не засегнем тази тема, да ти разкажа за Gen Z. Може би ще ти разкажа все пак, тъй като, както ти споменах, това е любимата ми група хора. Така се случи, че отворихме една програма за стажанти, които идват от чужбина. Имаме, разбира се, и стажанти, които са българи, но така с времето един българин, който учил в Канада, един, който сега се върна от Англия и едно момченце имаме също от Перник, което е втори курс, инженер, но вече е абсолютно наясно с това какво иска и идва, прави си часовете, работи усърдно, впечатляващо за мен. С чужденците също е много е интересно, като работим, идват те са на по 20, 21, 19, имаме едно момченце. Това, което ме вдъхновява, те идват с мечтите си, с свободата си. Ако ние живехме в едни години, в които не можехме да си позволим този уикенд да сме в Барселона, другия уикенд да сме в Малта, те сега го правят. Толкова са свободни от гледна точка на това и имат тая възможност. Ние нямахме, за съжаление. Това момче е едното, за което бих ти разказала. Той идва от Франция, завършил е току-що инженерното си образование, но мечтата му е да стане пилот. Изкара при нас 3 или 4 месеца. Както първите дни изглеждаше изключително стресиран от българския менталитет и култура, така накрая вече беше приятел с всички, което се случва и с китайците, които идват при нас и въобще много щастливи се чувстват младите хора, когато попаднат сред българи. Но много ми хареса, че учат, че се борят. Сега ще отиде Валентин, ще стане пилот, най-вероятно някой ден, сигурно като се качим на някой самолет за Париж, ще го видим, ще ни маха и изобщо те вдъхновяващи истории на тези млади хора, които имат свободата да мечтаят и го правят по един по-различен от нас начин.
Много ми харесва. Те са просто граждани на света вече, те имат съвсем различен подход, имат съвсем различна култура, емпатията им е много по-специфична, не са агресивни, не са арогантни. Нали? Това са малка група, но надеждата ми е в тях, че във времето ще станат това, което искат да бъдат те. Не което ние сме очаквали, или родителите им са очаквали, или партньорите им искат от тях. Някакси има надежда за мен едни хора да се чувстват добре, щастливи и да правят това, което искат. И трябва да им помагаме. Със сигурност. Как се казваше? Be the senior that you needed when you were a junior. Нещо такова беше. Да. Даже в по-общ план, просто когато правиш така, че другите да са добре, колкото повече другите хора са добре, толкова повече и ти ще бъдеш. Такава е логиката. Колкото повече, толкова повече. Не чупох. Така е. Така е. Да. Знаеш ли, пропуснах един въпрос, който исках да ти задам съвсем накратко накрая. Понеже всичко това, което правиш, е доста емоционално ангажиращо. Ти самата спомена за начина, по който се вълнувате като някакъв вид разширено семейство от историите, с които всеки идва на работа, от личния му живот, от проблемите му, здравето му и така нататък. Как поддържаш емоционалния си баланс предвид работата с толкова хора? Това е въпрос на това дали имаш деца или нямаш, според мен, защото като имаш деца, емоционалният баланс е доста по-стабилен на работа. Натоварваме се, признавам си. Има дни, в които буквално си тръгвам и в колата гледам в една точка и се опитвам да се концентрирам, да се прибера до вкъщи. Всеки си има своите начини за разпускане, тях няма да ги коментирам какви са, но мисля, че до някаква степен спорта много помага. Да прекараш час-два някъде в физически усилия или в група, както прецениш, но при всички случаи малко спорт идва чудесно. Със сигурност. Да не говорим, че това е начин да си намериш нови познати, които също си търсят работа, да създадеш мрежа от контакти. Спорта дава много. Напълно съм съгласен, аз също малко късно го открих това. Обаче опита ми е, че е буквално все едно съм рестартирал Windows-а, изчистил съм памета и все едно нищо не ми се е случвало преди това. Настроението ти е доста по-добро, имаш силата да се предизвикваш и да работиш с нови проблеми, така че да, определено това дава резултат. 2-3 пъти в седмицата, тежко натоварване и след това човек просто се преражда. Така е. И пътуване, мисля, че също малко да се откъснеш за няколко дни, да си починеш, да осмислиш, защото така, като се завърти колелото, загубваме малко вдъхновение. Така е. Абсолютно съм съгласен. Петя, много ти благодаря за разговора. Беше ми много интересно, много приятно. Това не на шега, ни е първи разговор от много години насам. Надявам се, че ще бъде полезен за всички, които ще го гледат. Запазвам си правото да те поканя и в бъдеще, тъй като има още много аспекти, както на трудовия живот, така и на балансирането на нашето собствено същество между всичко, което се случва, където виждам, че ти ще имаш какво да кажеш и то ще бъде полезно също. Така че, още веднъж благодаря и до нови срещи. Много ти благодаря, беше ми много приятно. До скоро. Чао на всички. Чао. Ако това съдържание ти е харесало, моля те, не пропускай да го харесаш и да го споделяш. А също така, абонира се и за канала. За мен беше удоволствие. До следващия епизод. Чао!